Доброто с първите задени новини по света и у нас. Един загинал и десетки задържани след штурма на Капитолия от привърженици на президента Доналд Тръмп. Жертвата е жена, простреляна по време на нахлуването в Американския конгрес. Тя е идентифицирана като привърженичка на Тръмп. Многобройни демонстранти влязоха в Капитолия и принудиха законодателите да спрат заседанието, на което трябваше да бъде утвърдена победата на Джо Байден в президентските избори. Избухнаха сблъсъци между полицията и демонстрантите. Силите на реда използваха сълзотворен газ и шокови гранати, за да разпръснат множеството. Кметът на Вашингтон Мюрил Баузер обяви полицейски час в 18 местно време. 4 часа по-късно Капитолия беше обявен за безопасен. Конгресът възобнови сесията си. Лидерът на мнозинството в Сената, републиканецът Мич МакКонел, заяви, че демонстрантите са се опитали да възпрепятстват демокрацията, но са се провалили. МакКонел има намерение да продължи сесията на Сената в сряда до утвърждаването на резултатите. Камерата на представителите на Конгреса също се събра да продължи процедурата по утвърждаването на изборните резултати. Фейсбук и Твитър временно блокираха профилите на Доналд Тръмп. Той публикува видео, в което призова привържениците си да се разотидат, но повтаря твърденията си за измама на президентските избори през месец ноември. Джо Байден нарече атаката посегателство срещу столицата. Трябваше да си говорим за икономика, но вие гледате това, което гледам и аз. В този миг демокрацията ни се намира под безпрецедентна атака. В съвременната си история никога не сме виждали подобно нещо. Това е посегателство срещу столицата, срещу тези, които са избрани, за да служат на гражданите. Посегателство срещу органите на реда, срещу тези, които са там, за да ни пазят. Но тези хора, които виждаме във Вашингтон, това не е Америка. Тези, които сеят хаос, не са истинското лице на Америка. А у нас президентът Труман Радев ще проведе среща с представители на Обществения съвет към Централната избирателна комисия. По-късно след обяд държавният глава ще разговаря с ръководството на Националното сдружение на общините в Република България. Срещите са част от консултациите по инициатива на президента за провеждане на прозрачен изборен процес, който да гарантира правото на глас и здравето на гражданите на предстоящите парламентарни избори. Общественият съвет към ЦИК вече излезе със становище, че провеждането на избори в такива условия е възможно, но изисква внимателно планиране според натрупани опит при приемането на адекватни мерки за безопасност, а някои мерки биха изисквали законодателни промени. Председателят на Народното събрание заяви вчера, че имат готовност за внасяне на предложение за промени в изборния кодекс. И към ситуацията с коронавируса, 1002 са новите случаи с COVID-19 в страната за последното денонощие, отчита единният информационен портал. Направените тестове са 10088, това означава, че процентът на положителните проби е близо 10. В болница са настанени 4262, от които 379 в интензивни отделения. Задържа се тенденцията излекуваните да са повече от новозаразените. 2023 души са преборили болестта. Починали са 59 души. Още 2465 са се вакцинирали, така общият им брой стана 7913. А днес Православната църква отдава почет на свети Йоан, кръстителят на Божия син. Църквата го почита още и като предтеча пророк, който подготвя хората за идването на Спасителя. Празникът е съпъстван с богата ритуалност в цялата страна, свързана предимно с младоженците. На този ден празнува точно 3501-856 именици, според националната статистика, а Иван и Иванка са вторите по популярност имена в България след Георги и Мария. Още полезна и актуална информация сега за пътуващите днес. Движението в участъка от 22-я до 24-я километър в посока Кулата се осъществява с повишено внимание и ограничение на скоростта на 70 км в час поради компрометирана част от пътното платно. Движението в участъка Севлиево-Велико Търново в района Севлиево от километър 84 до 85 се осъществява поетапно в една лента поради извършване на ремонтни дейности на асфалтовата настилка, а движението се регулира с пътни знаци. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега и прогнозата за времето с Ева Кикерезова.